Ти като видиш бързо, тако? Ми откача малко. Да, аз не ме така. Ема като, как виждаш тук? Ме аз си го давам, тя снимаш, нали, приближай го там, бе. Да. Где приближаваш, как приближаваш? О, няма приближаване. Има само за фокусиране отблизо, може да... Едно обратно го приверни, той ще гледа бебето. Ето, те е срещу прозорите не са. Срещу светената не са. Да. Айде, да ти дам бебито и гледай. Нещо като шашо тук. О, на колко ни погледа.